Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия Петестат. Здравейте и добре дошли в новия епизод на спорта, на шоуто, на коментарите. Аз съм Ники Стефан Мейкър, ще бъда с вас тази вечер в първи епизод на новия сезон. Както разбрахте, уж щяхме да сме двама, но сещате се някои неща, които няма да ги изредя, както винаги. И така. И също, преди да започнем с предаването, всъщност няма значение, вече изгубих мисълта. Да започваме. Как изкарах лятото, разбира се, ако питате мен, изкарах се добре, с малко стрес по пътя за морето. Нека ви разкажа за какво става въпрос. Нали, пътуваме с джипката, джип, който е B164 ML Mercedes 2006 година. Ако искате, мога да го покажа и снимка. Ето вижте. Любимата ми джипка. Щупи се с гръмнал моторе, смяна двигател и тохме с другата плата пред много кофи и пада на стрес и колата ми е само това. Джип. Малко е кофти, но и пак ще ми. Ами са до нещо, което изкарах в лято, кой е всеки път от центъра, на Искър, Поило, на СС9. Аз съм в този град, който никой не пи. Още друго трябва да кажа. Да. На Цага имаше много забележителности. Имах леки колебания дали колата ще потръгне на тръгване на прибиране от морето и само пищи маслото и почва тък масло. Reduce oil level, check oil engine. Направо обяснях и викам да не се потроши пак колата, ама спряхме някъде на Стара Загора и се чудиме да не иска пак това масло, какво не иска да пие това масло и се оказа, че маслото е пълно. Толкова е пълно и не може да се го прави. Малко зле, но сващате идеята. Само искам да кажа нещо. Града ми, Нови Искър, вече става на почти 50 години, в който ще има забележителности, специален концерт по кварталите. Първо започват от Гневне, след това Корило, където съм сега аз, и Кумарица. Ако искате, мога да ви покажа първо снимката, по-точно плаката, който ще бъде ако не се лъжа, 18 септември, беше това, да. На 18-17 септември Гуна Иванова ще пее в двора на 172 Христо Ботев, на двора на училището. Ако се сещате коя е Гуна Иванова, това е народната певица, която ще се познат в ефира, ако не се лъжа, ефира на телевизия Петесат. На 18-19 септември Ян Янков, който е почти, често казвам, финалист в Звезда Гранда, ще пее в Коило, в центъра на квартала, с яка сръбска и малко така хубава българска музика, за да попее малко сръбско. Той пява в заведението Капана на Песеца и ще бъда удоволствие да го видя на живо, въпреки че съм го видял един път в Кумарица. Ако имам някаква памет на 20 септември, Орлин Горанов, Кристияна Димитрова и Орлин Павлов ще бъдат в Кумарица на 20 септември. И ще бъде весело, защото гърда ми няма да спре. Сега, мисля, че
Мисля да си взема малко почивка, защото започваме с рекламната пауза. Останете с нас, дами и господа. Ето това е глътка здраве. Чиста изворна рилска вода, преминала заолитна филтрация. Има неща, които сами трябва да направим, за да подобрим здравето си, използвайки лечебната сила на природните продукти. Едно от тях е консумирането на вода глътка здраве. Всяка глътка от тази вода пречиства тялото ни, активира метаболизма, подобрява храносмилането и ни дава ценни минерали. Глътка здраве всеки ден, гарантирано от Родосорб. За лесно и безпроблемно движение на ставите ние винаги търсим на кого да се доверим. Питаме приятели, фармацевти, лекари и започваме да пробваме. Предложенията са десетки. Реставит Макс. Не губете време и пари. Реставит Макс повече от 12 години е един от водещите продукти на пазара. Любим на всички. Доказано допринася за здравето на ставите и костите. Ефективно подхранва и възстановява ставния хрущял. Реставит Макс реставрира ставите и връща движението. Реставит Макс. Доказан опит и въздействие. Търсете в аптеките от Витаголд. Нека ти опиша игривите балончета на Кока-кола без захар, карамеленият цвят и... О, хей! Хей, изглежда, че отново си говориш сам. Не съм чак толкова самовлюбен. Обичаш да се хвалиш, че си вкусен. Тя май е съгласна с мен. Индустриални подове и епоксидни покрития от Пава Резине, БГ. Италиански епоксидни смоли, защитни, декоративни и индустриални настилки от Пава Резине БГ. Властвам над другите същества по тая земя, но не съм по-могъщ от нея. Бил съм слаб, прокуден, единак, но не съм бил сам. Тя ми позволи да се въздигна, да пия от нейните сили, от нейната мъдрост. Родопа. Най-чистите чувства извират от най-дълбоко, също като водата. Велинград Алкалия, от душата на Родопите. Глътка здраве, 7 pH, минерализация под 50, вода за всички. Глътка здраве, пречистена хармония. Ние се грижим за вас и вашето спокойствие. Винаги. Професионално отношение и отговорност. Ред, спокойствие и сигурност. За вас, за вашите гости, за вашата публика и посетители. Перфектна сигурност по време на вашите събития. Винаги. Винаги за вас. Вече повече от 30 години професионализъм, модерни технологии и отговорност. Агенция за сигурност Скорпио. Ето ни отново след рекламите. Вие сте си първата част на коментарите. Сега, уважаеми зрители, започваме с... И ето ни отново ще прочета за ЦСК. Знаете, ЦСКА се намира в криза, това ви го казах и в читание го Запада. Сега време да говоря за нещо ново, което ще се случи в ЦСКА, нещо, което не се случва в историята на клуба, а именно отбор, който е да от английския футбол да дойде в ЦСКА. Ръководството на ЦСКА постигна договорка с централния защитник и бивш капитан на Лийдс Юнайтед Лиам Купър, потвърди БТА. Българската телеграфна агенция, така не се каже. Позовавайки се на източник, близък до управата на елитния футболен клуб, очаква се клубът да пристигне в София в близките часове, за да премине медицински изследвания и да подпише личния си контракт. 33-годишният шотландец е свободен агент. Той напусна Лондон през юни, когато договорът му изтече, но все събранител беше близо до преминаване в Хъл Сити, но сделката пропадна.
Купър беше част от Leeds United в продължение на 10 години и записа 284 мача за клуба, 17 попадения и 6 асистенции. Има опит както и във Висшата лига, така и в Чемпионшип. Цялата си кариера до момента Купър е изиграл 407 срещи, които е отбелязал 19 гола и е направил 9 асистенции. Той има и 19 участия с националния отбор на Шотландия. За успешното финансиране на преговорите сериозна заслуга има бивши футболист на армейците Стилян Петров, който дълги години играе на острова, а в момента живее основно в Англия. Коментара ми е Лия Купър да бъде в България, да тренира, да помогне на ЦСКА и да махне старите играчи, които не стават за нищо и не могат да играят футбол в България. Защото това е вече много ужасно, а не веднъж казвам, записват трагична история. Толкова ужасна история, защо говоря това? ЦСКА загуби от Лудогорец, както винаги знаете. ЦСКА загуби от Спартак, загуби от Славия, загуби от Потев, загуби от... Кой още не мънка? Кой загуби, бе? Загуби от Арда и ЦСКА се намира в криза, защото спортно-техническия клуб се намира в ужасна форма, защото нищо не върви. Това е положението. Надявам се Лиам Купър да дойде в ЦСКА и да поправи отбора, защото отбора се намира в толкова тежка криза заради ръководството. Самото ръководство не става за абсолютно нищо и Сашо Томаш да оправи отбора, защото няма как да вървят нещата. Въпреки да загубят, пак си обичам ЦСКА, защото дете ме запали. Така, започваме с втората тема. Интересни битки на Югозапад за купата. Жребият противопостави интересни двойки в купата на България, битката на отборите от аматьорския футбол на Югозапад. Големите печеливши са Висшия Сандански и Лъж Панагюрщи, които се класираха направо за основната схема. Така, отборите от областните групи турнира ще бъдат домакини на своите мачове за класиране напред турнира. Металург Перник ще бъде домакин на Кюстендил, като перничани вече победиха Витоша в Долна Диканя и Дружба Мешица, тази годишната напревана. Национал пък е домакин на Рилски спортист, срещата почти сигурно ще се играе на 18 септември. И така, моят коментар е да беше нашия отбор да бъде в турнира за купата. Години го чакахме, нищо, че сме бели победители, но малко ще ни е мъка, защото много е проблемно така отбора да няма каквото и да е, но успех на национал да бъдат поне така, да успеят в футбол и да се качат по-нагоре. Това е го желавам, защото разбира се, то по-силен отбор. Топ отбор, силен отбор и надявам се, че в аматьорския футбол ще бъде набързо изгонен и ще отидат във втора лига сигурно. Надявам се, но да видим в бъдещето какво ще стане. Нека отиваме към резултатите. Отдавна не съм ги казал. Интересно, мисля, че мисля да прочета резултатите в областната група, защото не съм ви казал, аз забравих, знаете, от София съм и много добре разбирам от футбол, който се намира в София. Така, да намериме къде е. Така, областни групи, София, столица. По-известно като столичното първенство. Така, отиваме към втори кръг, защото доста интересни резултати, много такива. Така, почваме от Мрамор, София Спорт, 7-2, Национал иска 1945, моят любим отбор, 5-1. Моят отбор загуби с резултати на 5, който сещате се. Националният силен отбор и всеки ни бие. А тежката загуба от Железница, където ни биха с 3-9, просто не го одобрявам въобще. Този резултат бихме бати. Но, айде, минавай. Сокол Бенковски Железница 3-5, Сокол Негован Житен 3-2, Спартак от Гомеров Въстане Горинеговци 3-3, Академик София Ферион Когато или Искър Когато 5-1, Банкия Надежда за Бославски 4-5, Левски Раковски Казичен 1-2. Първи кръг. Левски Раковски Мрамор 1-0,
Казичене Банкя 1-3, Надежда Академик София 7-0, Искър Кобрато Спартак Лукомер 0-6, Въстане Войнего си схода на Говани 1-4, Житен Сокол Бенковски 2-0, Железница Рационал 1-1, Искър 1145 София Спорт 2-1. Първа победа за нашия отбор. Какво се случва в БЛГ? Не го гледах, така че почваме с първо да започвам от отборите, които ще са тук в БЛГ в северната подгрупа. Виха Требич, Враждебна, Зенит Филиповци, Кремиковци, Левски Черпици, София 92, Победа 45, Партизан Подгомер и Партизан Световрачен, така я наричат, Победа 45 и Спортист Мировен. В южната подгрупа какво става? Тук са Арес София, Левски и Спартак 1962, Люлин, Орловско Кадене, Ерди Спорт, Развитие МФ, Спарта София, Спартак София, Спортист Лозен, Орич Панчарево и Герман. Мисля, че това беше за Спортсмейкър. Сега се връщаме след рекламната пауза. Останете с нас. Знаете ли, че има 5 основни типа колаген и всеки един от тях работи по-ефективно в различни направления? Отчитайки световните тенденции, Vitagold разработи Multicolagen 5. Първият продукт, включващ 5 патентовани съставки, които доставят 5 типа първокласен колаген. Multicolagen 5. За по-гъвкави и подвижни стави. За по-еластична и сияйна кожа. За по-здрава коса и ногти. Multicolagen 5. Наука, иновации и доказан ефект само в една капсула дневно. Човека даде пари. Аз ще слизам долу да направя малко мазилка, ще замазваме и замахаме готово. А на опънати тавани, 25 години сме авери, няма сега и да се опълни. Виж, ето е опълна таван. Е така трябваше да стане. Не като ние с ваши простоти. Да, много хубаво е станало, батко, да. Хубаво е, като го правят по-радиот разбират. Чувствате безпокойство? Не можете да заспите? Сънотоп. Новата формула за сън с глицин. Сънотоп, за разлика от други, успокоява и отпуска, а мелатонина, пасифлората и витамин В1 водят до бързо заспиване и здрав сън. Сънотоп се разтваря още в устата и се усвоява веднага. Сънотоп има 30 таблетки в една опаковка за цял месец. Сънотоп. Хапчето за успокоение и дълбок сън. Търсете в аптеките или на Лекува.нет. Ето това е глътка здраве. Чиста изворна рилска вода, преминала зеолитна филтрация. Има неща, които сами трябва да направим, за да подобрим здравето си, използвайки лечебната сила на природните продукти. Едно от тях е консумирането на вода. Глътка здраве. Всяка глътка от тази вода пречиства тялото ни, активира метаболизма, подобрява храносмилането и ни дава ценни минерали. Глътка здраве всеки ден. Гарантирано от Родосорб. Ние се грижим за вас и вашето спокойствие. Винаги. Професионално отношение и отговорност. Ред, спокойствие и сигурност. За вас, за вашите гости, за вашата публика и посетители. Перфектна сигурност по време на вашите събития. Винаги. Винаги за вас. Вече повече от 30 години професионализъм, модерни технологии и отговорност. Агенция за сигурност Скорпио. Ето ни отново след екраните. Вие сте с третата част на шоуто на коментарите. Време да започваме с вицовете. Така, почваме с първия виц. Звъни тъщата на зетя. Синко, идвай, жена ти ражда. Има 3 пръста разкритие. Това не е нищо. Това нищо не е. Така ми я дадохте. Ученик стои... Втори виц. Ученик стои пред входа на училището. Минава директор и го пита. Защо не си част? Пъцнах тихо, без да искам, и ме изгониха. Кой предмет? По логика. Но съм страшно
озадачени. Аз пръсна, ме изгониха на чист въздух, а те останаха да го миришат. Къде е улицата, господин директор? Вие виждате ли я? Трети виц. Кога мъж заспи с лице у салатата? Това било свинщина. Кога жена така било маска за лице. Четвърти виц. Петре, къде е бутилката с ракията? Обработих си раната. Каква рана? Е душевната. Така, започваме с петия виц. Тате, защо всички мислят, че всички ни как ще изглеждаме еднакво? Не знам, но аз съм всичко. Започваме с шести. Изложете първо червена точка, защото това е толкова как. Стачни се час и половина. По едно време между става. Мами! Така ми се бистеки ще откача. И подскача на едно място. Не мога, не дървесам. Какво ти пречи? Последния път, така, си опиках брадата. Седми виц. Кандидатства един човек за строговар Кремиковци. Служителката отличен състав ми казва: чудесно, на нас не е трябва да работници. Днес и напишете молба, със сигурност ще наемем, човекът смутено отговаря. Вижте какво, другар. Аз съм много добър строгар, майка ти мухаде. Да, както и да е, аз съм много добър строгар. Само че аз такова не мога да пиша. Служителката се изписана. Как не можете да пишете? Не може да наймем на работа неграмотни хора. Запишете се на вечерно училище. Информирайте се и тогава заповядайте отново. Следващият. Разочарован човекът си тръгва. След 5-6 години някъде в Америка в магазин Харли Дейвидсън влиза някакъв мъж с изтъркани тънки скални масонки и раници на гърба. Гледа внимателно един мотоциклет се обръща към продавача. Колко струва този модел? Служителят пренебрегнато пренебрежителна физиономия отговаря. Специално този модел не мисля, че подходя за вас. Това е един от най-скъпите ни модели. Не смятам, че можете да си го позволите. Добре, колко струва? $150,000. Че скъп. Човекът има доволен възкликва. О, чудесно! Ще взема два, един за мен и един за сина ми. Продавачът надява се късмет и веднага сменя тона. Много добре, сър. Ще желаете ли кафе, сър? Докато оформя документите, чрез коя банка ще платите, сър? Плащам кеш. Отваря раницата и започва да вади пачки долу. Разтепере. Продавачът не вярва от типа. Но сър, не ли твърде опасно толкова пари от тебе? Защо просто не напишете един чек? Мъжа проглежда възсеяно продавача и промъмлата. Ако може да пиша, я ще да съм стога Кремиковци. Осмиц. Клиентка в телевизия. Никога не съм ял нещо по-твърдо от това пиля. Там ви съветвам да опитате нашите пажоли. Продължаваме с следващите две. Катаджия. Докнете тук, господине. За тези път ви мастира не тази вечер. Кога ще го поставите на мина? На този вечер си бъдете най-накрая. Продължаваме с следващия десети. Тя ли всяка нощ ви кара кръчмите в града? Количка ли? Не, точно. Дайте психологи в медицинския университет. Преамбюлът на професора колко ви да се познават. Но очевидно условия до момента, които някъде от последните дове се чува на зели отговор. Слушайте, че 161. Всички избухват смях и започват остроумни и не чак там подмятани и чилички. Лекте се на път да иде по дяволите и съвсем си има професор да чуди как я спаси, когато белязва едно червено лице на предните. Тишина, колега! Моля ви, тя той. Болешке!
Вие колко ви да знаете? Вижте си, че не е още повече смутено с това. Ама аз съвсем скоро не съм запозната и филмите и картините. Знам само да видим, когато му е писал върху жената. Една секунда ми дайте. 162 дума ми дърмява по това глас, последните. Предпоследен вид. Звуте, едно нещо ме тормози. По-нами. Ако опитваш да се провалиш и успееш, то такъв случай провал ли е или си успял? И последен вид. Студент на изпит неподготвен. Професор, който обича да се базика с слабо студенти, накрая очаква и ще за двойка. Но тъй като съм настроен, ще ви дам един въпрос извън учебни материали. Ако говорите, ще ви пиша тройка. И така, колко кружки има в залата? Студент набързо пресметнал 3 реда по 5 кружки. 15. 15 е бил отговорът. Професорът извадил една кружка от чантата, вдигал я и казал: "Грешихте, колега, 16 са! Ще се видим на есен." Есента на поправителния изпит историята се повторила. Колега, вие сте за двойка, но тъй като съм настрани, ще ви дам един шанс, един въпрос извън учебен материал. Ако отговорите правилно, ще ви пиша тройка и така колко кружки има в залата? 16, викнал студентите. Сгрешихте, колега! Аз този път не нося кружка. Ама аз нося, казва студент. Извадил кружка от джоба си. Така, уважаеми зрители, това беше всичко за тази вечер. Следващия епизод, колегата Антонио Ваков ще бъде водещия в следващия епизод. Ще се видим в неделя точно 21 часа, което ще има теми, спортсмейкър пас, както и да е, теми и така нататък. Какво ще исках да кажа? Да, от мен и от това предаване, който го е реализирал, ви пожелавам лека и спокойна вечер и останете с програмата на телевизия 5 сат.